Здравейте, скъпи приятели, почитатели и зрители на канала Имам куче. Ето, че дойде голямото събитие, почистването на парка от изпражнения. Искам да ви кажа, че цялото това нещо стана толкова бързо и неочаквано дори за самия мен. Изведнъж се насъбраха страшно много хора и всички се пръснаха по зоните. Вече има, може би, около 50 на човека, които ходят из парка и събират мините. Елате да видите за какво чудо става въпрос. Ще бъде едно чудесно, много готино, прекрасно преживяване за всички нас. След малко грабвам ръкавичките и аз се хващам в събирането. Както обещахме, абсолютно всичко ни беше осигурено от нашите приятели и партньори. Така че награди има бол, турбички има бол, водички има, ръкавички има, дезинфектанти има, дакел има, всичко има. Аз по принцип не ползвам такива неща, но днеска в името на изкуството ще ползвам. И тръгвам и аз по централната поленка. Всъщност, дори да го настъпа, мога да поема този риск, защото съм окей с това нещо сега в този момент. Но не е хубаво, когато го настъпи дете, когато дете го грабне с ръчички да го покаже на мама или нещо такова. Затова отново ви призовавам, събирайте си ги, хора. Не е трудно, не е страшно, не е фатално. Много хора, често ги виждам в парка вечер, поогледат се и си заминат, което това, че никой не те вижда, че не си го събираш, не го прави да изчезне, повярвайте ми. То ще си остане там и хич не е добре това нещо. Приятно гледане. Ще търся като кучета така на зигзаг. Те така търсят и аз така ще търся. Да, голям проблем е, че тревичката е доста попоникнала. Миналата година бяхме започнали доста по-рано. Но въпреки това съм сигурен, че ще се справим. И другото, в което съм сигурен, е, че не е фалшива тревога. Че тази година ще бъдат доста по-малко. И ако се окажа прав, ще съм много щастлив, защото всичко, което правим, се оказва, че има смисъл. За да не стават мазало, ви предлагам така и след това така той изкараме. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. Да. Тази, ама всичките. Да, и отзад. Долу. Това, което е добре. Не, нямаме тениски. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight now. Тоест, като идва човек, който е запълнил, продаваме това. Има едно листче. Така единствено очаква да Са на две, половинката се пускат, някой иска ли другата си е за него. водичка, Това е като да накрая за събираме отделно томболата. пластмаса? Теглим на големите награди. Общо взето това е, в началото ще почна аз, за да така. И като тръгна вече да полза и аз да събирам, ще трябва някой да ми помогне да ме замести. Аз мога да направя такива готови да има. Да, ама трябва да си ги запомниш за кочкари и за без кочкари. А за без кочкари какво е? За без кочкари са пастички. Това е микрофон, тук да вършиш атмосфера. Това е 3, това е 4, нали? Това е 4, това е 5. Добре, сега да им... Или 10% да имаш. Мерси. Благодаря.
gonna be a good day. Wake up, today's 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 gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control. Тази година по-слабо ще се писам. Те сега се разкиснат. Още по-лекичко. Тия дето са сухите, лесничко ще ги изгрибваме. Жоро, ще събирам ли акитата? Жоро, готов си. Дай 5. Докато съм чист още. Искаш ли да оставим тук на паркинга тротинетката и да им съберем малко аките? Да. Ето тук остави причичето Иван. Той няма да й дава за награда. Ела, айде. Къде ще си махне? А ние си ходим и се събираме. За да може, ето така, децата да си играят на воля, без никакъв страх от това, че ще настъпат потенциална мина, която после ще им мирише, ще трябва да се мият, може да отнесат някой скандал от мама. Така че аз съм щастлив от това, което извършваме като дейност. So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause of sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. На някой да му е топло? Супер ми е. Жените това беше леко за един. Какво ги карате хората да правят? Защото ние не си носим всъщност нищо. Ако всичко, можем да... което ви трябва Да, ами ръкавички може би. Ето и ръкавички има тук. Вие после- как сте? От рано сте тук, нали? Рано се. Взимай, мама. Дай му по още едно от алдагончето и от онези, защото той е с венки. Добре, Да, и още събираме и ето прясно огромно. Нали? Току-що снесе. Току-що. После къде е? Тук ги събираме, за да можем да изчистим. изчистиме крайна сметка в другия чувал, защото после да издържи чувал. Не за големите. И аз Ви тръгвам. компенсирам, че няма да присъствате на... Не се притеснявай. Ванка, и аз ще тръгвам. Ефект между другото. За децата ви слагам пастички за зъби. Така, за да вас слагаме пастички за зъби. Да ти дам да си сложиш. Слагаме ви талончета за отстъпки в дентална клиника. Ама ти нямаш такова. Така, слагам ви алдагонче. Пак за вашите почкари. Малко напред да не много благодаря. Много. Айде, благодаря пак. Не знам дали е останало свободно място за... Около Сфомато се твърди, че е доста замърсено от към бутилки и пива. Да, там е доста, казаха, че е доста замърсеничко. Ето, и ако искаш да само да си такова, изтеглиш от тук, участваш за Това е от големите награди. едното, дай само да го такова. Скъсам, другото вътре остава. Едното за вас. Мерси. Това е от големите награди. Благодаря. Ето ти за Tactic BG е отстъпка. Благодаря. Те са... Нали? Няма. Това ме радва. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good. Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.